Здравейте хора, аз съм Гести и днес ще играем с мене. Аре кажи кой си бе? Влезар съм бе. Хората не знаят. И така съм най-неговия добър приятел в училище. Да. Не само в училище и на Да, до мен е Мирослава Шопова. И тя ще играе понякога ще й давам. Айде, стреляй се! И аз Ще има кол. Мале. Доко за тебе, Доко има тук, за тебе съм. За тебе съм, за тебе! О, За колко тебе! неща нападам. Обърни се бе! Не пред тебе бе. Да бе, видях. Ще убия някакъв. Дагай, Доко, дагай. Мале, колко неща идва. Олжанки неща. Убих някакъв. О, убиха ма, Доко, убиха ма. Стреляха ма как някой лайно. Къде се бе? Не ме убиха. Аз умрях. Не ме убиха. Ето Докото. Доко. Виж къде съм бе. Доко. Къде са? Ти, спри са. Ето та. Ето. Не ми дай неща. Не ме препълвай. Аз вече нямам кое ти дам. Тагърда! Опа. Айде, заказах ми. Тебе те убиха. Аз бягам. И мен ме убиха. Велизаре, мисля да спирам клипа. Толкова тъй. Що? Не знам. Не, айде да го продължим. Хора, продължавам клипа, няма да го. Аз лутнах. Газам. О, полшанка. Охо, безплатни полшанки, човек. Давайте, винаги ти дадат. Ага, взимам. Мале, колко неща идва да нападаш. Златен мор. Гъс. Умрях. Човек, на мен ми се припълни всичко с сокол. С полшанки. Всичко ми се припълни, нямам място. Аз затова не се взема полшанки. Аз бягам. Доко, аз ще кажа кога не се телепортнеш до мен, сега още не. Ти ако умреш, стой на спална, има чакаш. Аз ще да дам знак. Аре, айде да скачаме. О, намерих броня. Къде? Къде О, си да. Има ми мече. Тъпа, аз бързо. Напиши наклонена черта тъпа моето име. Наклонена черта The Rap Boy 123. Не, ще ме убият. Аз съм целия в брони. Браво да. Убиха ме. Напиши наклонена черта The Rap Boy 123. Ама как напиша? The Rap. Да, стой. Да бе. Спри да пишеш. Не, аз вече Изтри си. написах. Значи, напиши наклонена черта. Написа ли я? Да. Тъпа. Тъпа, бе. Да, забравих да напиша тъпа. Тъпа. Тъпа, И моето име. Тъпа просто, бе. Тъпа. Моето име пишеш след това. Да, бе, сетих се. Рап. Бой. Опа. Имам там малко брони. Да ще дам. You don't... да не ти покажа, където и да си. Ай, ти къде си сега? Чакай, идвам пред тебе. Идвам пред тебе, стой. Стой, не върви, виждам те. Доко за тебе. За тебе. Дай се малко брони. Стой, имам даже... Ила тук, ила. Имам таман броня за тебе. Така. Това е, следвай, ма къде си бе? Идвам. Аре, ела. Да не говорим нещо за клипа. Взимай. Давай клипа и напомня. Я, гашички, гъс. И ако искаш, на ти една празичка. Малко полшенки. Стига с тябото. Дай ти храна. Да, припълни ма, стига. Взимай. Слагам. Имаме една и съща броня. Да, бе, усти. Чакай, аз ще на... не. Не, и така ги бах. Остана. Мой някои малки деца да гледат, бе. Да. Мале, намерих си златен морков. Ела ти дам неща. Морков. Ела да ти дам. Морковче. Значи това да не си го изгубиш, аз вече имам меч. Значи малко моркови. Морков.
Бе, мъргъл. То как се става? Тя е 15 на 15. Да. Взе ли ги? Да, звах на Мърков, да. Моркови. 14. Мърков! О! Полшенки! Къде бе? О, да. Аз вече имам, не дей ми дава. Имам златни О, топки. храна! Бисквити! Ела, че там много са. Казах безплатни топки. Ела. Хора, намерих се много неща. Надо да стреляш, Ватка. Ела да стреляш, ако те нападат, ела. Да, не знам тук. Велизаре, имам цял стек бисквити на... Дай малко, стига. Стига, че аз имам много храна в себе си. Стига, бе! Чакай да си ги прибера. Аз съм 35 бисквити и говежда параджола. 64. Сега няма да не те убият. Ако скочиш долу. Погреш. Много неща. Вътре в този част няма нищо. Намерих си безплатна полшанка. Сега ще напомня. Да, бе, ти дават. 3, 2, 1. Мале, изстрелям накрая. Велизаре, диамантени неща, идвай. Аз трябва да бягам. Спарта! Мене никой не ме е видял и гепам. Аз крада. Ага. Велизаре, диамантени неща, ела при мене, аз се прибирам. Напиши спрямо бързо. Аз го написах. Готово. Къде си? Аз го пиша много бързо. Няма Аз стоя 5 там, минути. видях. Етма. Аре, идвай. Етма, бе. За тебе съм. Етма. Добре, добре. Етма. Айде, Етма. При тебе, при... Почна да лаги, бе. Заради клипа. Айде. Айде, чуем стаечката. Стайчка, майчики. Айде да си играем на тъмно. О, Живенига. значи това. Той има. Значи това. Както и не ми трябва. Значи това. Значи това. Значи това. Чакай, сега ще дам още. Да се взема диамантената броня. Искаш диамантена броня? Ето. Значи. Да, да. Диамантен шлем. Тук прибавте. Тук прибавте. Брати! Друго няма ти дам. Айде. Добре. О, да. Тръгваш ли се? И така, хора, продължаваме да трепиме. Велизаре, скачам. О, полшанка. Аз съм. Намерих си полшанка. Мая не я взема. Аз чувам пак да гепам неща и да пиша спаун. Аз само Човек геп- почти съм си напълнил бронята. Аз напълних всичко. Пак! Диамантен меч! Пак аз нямам такъв. Ти имаш стон. Аз имам къв беше. Тя те бие, Марафака. Взеха ми всичко. Айде, да. Аз съм слаб Имам на... там малко броня. Ще я дам ли? Не. Когато ти дам има малко броня. Малко броня, малко шлем, малко... Ще дам бе. Аз съм в стаечката. Къде сте? Отивам в стаечката при ти. Доко. Ето ма. Бягам. Разтери съм това. Има някой на нашето място. А ти какво правиш там, бе? Може ли една старвицка? Старвицка може ли? Иска. Тот стари меч. Старвицка. Бе, старвицка. А така. Ох, Чакай. Старвицка, искаш ли? Искаш ли старвицка? не. А, Аз чакам да ме Иска старвицка. Съвсем. Старвицка, искаш ли? Искате ли царвичка? Искаш ли царвичка? Искам царевичка малко. Каква царвичка искаш? Печена. Дета Чакай. газа на гъс. Над една царвичка. Значи на тебе А, малко ти го царевичка да имаш. Сега. Царвичка. Аз искам топла царевица. Чакай малко. Доко, къде си? Аз чуях пак да вземам царевица. Уе. Това. Чакай, аз тук дойди. Да. Царевичка. Значи един памперс. Я царевичка. Да, Царевичка. Мирослав, Значи и още. Тя от мене хора продължавам. Да. Стига толкова. Стига бе. Абе аз вече имам бе. Взимай там да е. Взимай да имаше.
Царевичка, искаш ли царевичка? Неща царевичка. Взимай царевичка. Искаш ли Неща царевичка? царевичка, бе! Царевичка, дай царевичка. Неща царевица! Аре, Царевичка. А предлагам царевичка, так се да вкъста. значи царевица. Царевичка. Значи царевичка. Не, трябва маре. Как се вкъсваш? Като го Готово. натиснеш. Серия ми са. Аре. О, шпардях се. Дако, Да. слез долу. Искам един меч. Слез долу. Не ми дава. Идвам. Къде е царевица? Царевичка, искаш ли царевичка? Искам царевичка. С китенска. Ти искаш царевичка? Царевичка. Царевичка, искаш? Царевичка. Искам Апай царевичка. царевичка. Дай Царевичка. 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 Готово. Айде. Влезаре! Айде. Влезаре! Да. Отивам до туалетна. Говори на хората, Аре. защото още снимам клип. Добре. Хора, сега ще стрим. И хора, отдолу отиде до туалетна. Когато знаем какво се прави. Си дръска се гърни. Не знам това е. И така. Нямам какво друго да кажа. Оставям дом. Не мога да го бия. И царевичка си хапа. Не може да видим. Здрасти, царевичка. Еще честно, получен дом. Някой да кажа. Хора, какво ще го продължим? Това ще кажа само. Ще го направим, падна вътре в гарнитур. Алец нагоре, ако вярвате, че Андони падна вътре в гарнитур. Влезаре! Аре, дай ми топа царевица. Чакай, идвам. Чакай, долу. Къде е царевица? Стай долу. Идвам, чакай. Царевичка искам. Няма ти дам царевичка, да те яд. Трябва да стоиш на ти. Трябва да стоиш на това те. Няма ти дам царевичка. Такой царевичка да е. Няма ти дам царевичка. Значи гъс. Значи се изпадях. Толкова. Заседна вътре. Виж, я заседнах. Значи царевица. Аре, да чуем се би. Да правим малко царевица. Аре, Аре, аз нямам нито меч, нито нищо, само съм брониран. нямаш меч ли? Значи една брадва. Дай ме, брада. Аре се загъсчи. Чувам да правя топа царевица. Царевичка искаш? Аз си купя няколко полшен. Аз имам много пари. 1113 пари. Мога да си купя царевица. Мале, ще стопли царевички. О, влезай. Купих си една. Тоба царевичка. Аз имам... аз имам 3 нови пари. Купих си я. Тук има Човек, някаква дупка. купи си една отварена скоростта. Аз се крия от царевица. Аз се ползвах. Дай да ме Значи, да. аз се стрелям. Царевица. Изстрелвам се. Не мога. Аз съм много слаб на ПВП. Аз бия някакъв. Хора, О, даймонд меч. Имам даймонд меч. браво. Ще им дадеш стария меч. Искам. Аре, не мога да се телепортвам да спавам. Аз чувам да звън царевичка. Бе, не мога да се телепортна да спавам. Но не И сега бягам. Що не Мога можеш? ли? Сега ще мога. Някой ме удари. Мога. Бако. Стрелят ме. Багай. Аз чувам да правя топа. Не бе, ще ме бият. Убиха ме. Мале, колко неща намерих. Човек имах целия... Биха. Не се го направя, ще го смачкам.
съм пробвал да ще ги убия всички, казвам ти. Къде Сега си? гледай какво става долу. Аз заседнах в някакъв човек и не ми дава да мръдна. Абе, много голям бък има играта. Нали, на мене не ми дава сега да Ама, изляза. като се спална, ма това някъде. Влизаре, заседнал съм с някакви хора и не ми дава да мръдна. Ти къде Аз си? имам няколко работи. Ти къде си? Аз се бронирах отново. На мене не ми дава да мръдна. Ти къде си? Отиди на спална. Идвам. Не ми дава да мръдам. Какво ти дава, бе? Аз те виждам. Не ми дава да мръдна, човек. Излез от сървъра, пак влез. Айде да играме нещо друго. Аре, Аз съм в лобито.